време на комемине преминаваш през всякакви емоции. Първите часове, дори първия ден изкарваш някакси неусетно, обзет от адреналина, от мащабите на нещото, с което си захванал. С всеки изминал час и ден умората става толкова силна, че единственото, което искаш е просто да легнеш, да заспиш и като се събудиш всичко да е приключило. За първи път направих опит за рекорд през 2014. Тогава обаче всичко, което можеше да се обърка и трябваше да се откажа само на някакви си 11 км от финала. Казах си никога повече. Но нямаше как да не опитам пак. Просто нямаше да съм аз. Комемине е почти 600 км и ако искам да го избягам за под 5 дни и да поставя нов рекорд, началото е изключително важно. Задължително първият ден трябва да е доста дълъг като километри, ако искам на втория да стигна поне връхлота. Това е стратегията. Ако премина Централен Балкан, което е най-трудната част на трасето до края на втория ден, оттам нататък нещата са много по-лесни. Искаме палци, както се разбрахме. Айде успех! Как е? Супер! Бомба! Браво. Не, че не е студено, не? Не! Супер е! Времето е много добре. Само 25 км, супер. Имаме до Лакатник. Бях се притеснила да не стигне преди нас на Лакатник. Имам да подготвям специална закуска, която на Лакатник ще се състои в пъпеш, сакациев мед и пресни белени орехи, които ми отне около 6 часа да направя една доза. Грозде, яйца от пътпадъци, специални мъфини с различни вкусове, зелена чушка пълнена с сирене и авокадо и май и за това ще ми стигне времето. Сутринта го събудих в 3 без 15. В 3 часа тръгнаха с един офроуд джип от хижа Петрохан, където преспахме тази нощ, до връх Ком, за да може да стартира в 4. Крайна сметка стартираха в 4:20. След около час и нещо се върна на Петрохан. Имаше закуска, която той почти на сила изяде само половината. Аз не мога да взема това всичко. И колкото може. Ти дава ли си му нещо за изпът? Не. Искаш ли?
Нормално е 30 км. 3 часа имаш да бягаш. 3 часа имаш да бягаш. Не само 3 часа, няма да ядеш през час и половина. Така е, да. Искаш храна за 30 км за път. След 2 часа и половина. Ще ядеш на лакатник. Ще там не мога повече. Айде. Айде, понял. Айде, дядо. Айде. Дизел е на 200 метра от моста. Повтарям, дизел е на 200 метра от моста. Къде сме? Ние подбягахме 27 км от хижа Петрохан до гара Лакатник. Нямахме никакви проблеми с нищо. Темпото по пътя беше, бих казал, много добро. 2 часа и 50 минути, без да спирам часовника. Средната скорост 16 км и половина в час или 6 минути и 20 на километър за цялото разстояние, което съм изминал. Тоест. Бавно и сигурно напредваме към хижа Лескова. Ти разбрали също на колко ще е това? Колко ще подкрепите на хижата ли? На хижата казах, че колкото. Тя, няма да е на хижата, над хижата ще е, защото листа слиза до хижата по принцип. Добра среща. Добър ден. Где ще сядаш да хапиш? На сянка? Ай там на сянка. Тето го остави някъде. Тето е тук идва. Да. Искам да. Кемобега е празен, предполагам. Абе, ние спирахме на една такова. На една чешма да напълним. За колко часа го взема? До тук съм за почти 9. С ком. От ком? Да. Мало да има този човек. Бати темп. Убиме Ела ли, за така да беше. Да се раниш аз бях приемаш. Ма ти накрая ли подръпна? Не дам. Да. Тича ми не мога тича, човек. Тича ми не мога ти. Ти си имаш такова. Имаш си такъв плютич. Да, такъв си има. Това е резервният GPS. Тръгвам и малко венце. Трябва да е само пълна за него и снега неща. Аз не ми трябва, на мен не ми трябва. Ама водата трябва. Едно ще... Не да е едно човек. Не да е, че ще умрем. Добре, че ставаме една чешма. Ще не се парализира. Ще се две малки тогава. Айде. Айде. Видя ли, че бъри говорим? Нагоре и надолу. Ах, ти ужаса. Симпатични.
той е на Готен, значи много малко му остава до Мургаш. 7 км са от Готен до Мургаш и после има още 17 км до Витиня. Окей, добре, значи ще стигна на време. А пейсера около него ли се движи? Двама пейсери. Добре, хубаво. Окей, добре. Ай. Какво става? Не знам, сега пак и двамата пейсери са били. Двама пейсери имало около него. Най-вероятно е чипа. Да, ме гледай. Къде са? Е там долу. Ела да проверим там дали има път. Според мен обаче няма и ще трябва да го слизаме додолу. Техният трак е горе по ръба, по билото. И ние реално трябва да се отбиваме по път в ляво. Искам да ги пресрещаме, да? Има ли надясно изобщо? Има, да. Има, само че да видим как ще минем просто през ръка. Не, имаше този път, беше длъжен да го опита. Да. Нали няма да е лошо наистина ги срещнем горе, да видим нещо. Да. Няма нужда. Пътя е това тук нагоре има. Си го е взела природата. Можем да го минем, ама еднодневен проект. Тече Аварот. Дете да пича от едно такова с него. Дете да стане фал. И трябва да го карате деде. И третото е никакво съжаление, нали? Не говоря. Знаете. Добре? Ето това надолу, какво е? Нагоре всяко е посочи. На тука. Ето е този Е път. това, да, Точно. разбрах. И Точно. сега тръгваме. Тръгваме и катери нагоре. И ето тука. И си загоре. На 1300. GPS изглеждаш добре. Като всички останали до сега. Да. Реално. И реално 100 км вървем. Не, то нямаме друг избор, ако то не стане. То просто няма други пътища. Сега после да видим как тогава да... По-скоро тогава да прехвърлиме към Ботевград. Се прибирам. Да се купя и да лягам. Браво, момче. Днес мина сравнително нормално.
Изминах си разстоянието за деня, което беше от Връхком до хижа Кашана, която е на прохода Златица Етрополе. 136 км и близо 19 часа. С над 3500 метра положителна денивелация. Значи за информация, дизела сега малко по-трудно с ставането. Ще закъснем, може би малко, вероятно по 6:30. Аз ще тръгна с него да бягам по билото, за да мога там да ви казвам точно какво се случва с нас. Окей. При мен е 6. При теб? Не знам, трябва да стана. Слушай, днеска ще първият човек, дето и тръгнал от Коми е подминал Ботев, но знаеш. Да ти кажа аз. Днес... Какво? Да. Тръгвам. За да го подмина. Успех, стискане палци. Тук че е добре, ти. И тук че е добре. Не е много добре. Болите ли? Ема на типа нещо добре не са схванати, да ти кажа. Що ме боли? Сега. Що те боли? Айде, става. Ей, тук на колата се опираш. Чакай. Аз ще я намеря. Знаеш, аз съм. Еми, което боли точката, не го категоризирай. Това ме боли тук. Тук долу ниско. Да. Добре. Отзади зад коляна. Да. Ох. Чакай. Нервче да. Коме мине няма как да бъде само фън. Всякакви емоции ще трябва да преживява. Те ще са и положителни, и отрицателни, ще има и апатия, ще иска и всичко да свърши, но пък ще бъде и много щастлив, като направи това, което си е поставил за цел. А той може, защото коме мине, в крайна сметка тепърва започва. Мисля, че първите 7-8 часа от днешното му бягане бяха точно тези часове, в които се съмняваш дали и защо, и как, и какво ще стане. Но на Беклемето в крайна сметка мина така, както обикновено изглежда, когато бяга. Ако успее да стигне до хижа Тъжа преди 1 часа през нощта, може би ще продължи до хижа Мазалат. Разстоянието между Тъжа и Мазалат са 12 км, но ако преди 1 часа не успее да стигне до хижа Тъжа,
ще остане да пренощува там и утре сутринта да гоним това, за което работихме последната една година. Втори ден сме от бягането на Дизела Ком Емине. В момента сме на Ботев. Днеска стартира сутринта от Кашана. Етапа е пак над 100 км. Но така трудно беше началото. После нещата се стабилизираха. С времето късмет. Тича, минали са тук най-трудната част Копена и бързат към Ботев. Плана е да го подмине и да тръгне по посока Хижа Тъжа. Към момента няма коме минец, който да е тръгнал и на втория ден да е подминал Ботев. Така че може би Дизела ще бъде първия, да на всичко е наред, да дойде в добро настроение. Трябва да хапне малко и продължаваме. Ръката си тук. Питом. Тук, там. Нищо, да, нищо сериозно. Колко и да 10 км си. 10 ли си човек? Да. Начал час и половина още. Еби час и половина. Давай, влизай. Айде. Влизай. Зареждам колко малко телефона, GPS-ът ти зареждам малко и си готов. Да, да ходя, че... Ай си. Ядох? Много ядох. Как не още малко? Как ти оттъжа да хубава, то че... Ма искаш ли? Малко хапнеш. Няма да слагам. Направо лицето ми гори. Не гори, това студения вятър ми газва. Айде, Дизел. Айде. Тук надолу ме боля доста крака отзад, дето спрях на Ботев, може би ако не бях спирал. Ама аз си мислех, че да ти сложа отпред такова, защото то може и Отзад ме боля. А нищо няма значение, някакъв път като сложи отпред, това минава също. А то при спускане повече ли те боли или няма значение? Да. Еми аз затова исках за спускането двата да ти ги подсигуря, ама няма. Утре ще ги сложа. Так, какъв е плана за днес? Я кажи долу-горе да се наглася психически. Какъв е плана? Котел? Резервен вариант е Гликина. Няма други. За Чумерна въобще си се върнеш назад. Но знаеш, че план и стратегия няма. Бягай си, бе, човек. Всяко от такова. То е ясно, ама. Защото Котел е брутално. Брутално е. Ама тогава с работата приключва. Наспиваш се и... Нали трябва да го направим този аванс за 4 от някъде да дойде.
Те, че ти си мисли за котел, пък. Не е чак толкова много, защото ти по принцип бягам с някаква много прилична скорост. На тъжа съм. Трети ден и тръгвам нататък. Докъде ще стигна, не знам. Докъде ще стигна. Тежко. Първите километри бях доста зле. После се поправих. А днес как си го представяш? Днеска ще е окей, сигурен съм. Защото е тук след Мазалат почва много за бягане и съм окей да бягам. Така че няма проблем. Сутринта точно в 9 тръгна. Не спам много добре, което е очаквано. Първо минава хижа Партизанска песен. Там се движи Лозана, Шипка, Бузлуджа, сравнително лесно. Гара Кръстец. Сега е един вече на Лозана. Продължаваме с идеята между Буковец и Котел. Дали ще бъде на Чумерна, дали на Агликина, дали от най-добрия вариант на Котел. Трябва да е следващия бивак, както и до сега, зависи от неговото състояние. След първите два, третия ден е доста тежък поради терена, да видим как ще ги приеме нещата. Проблема ще бъде с спането, там ще имаме разправи. Без 20 тръгна от Кръстец и наистина изглеждаше добре, звучеше добре. Това обаче, което трябва да обсъдим и неговите доводи, по принцип съм склонна да ги приема. Него наистина го смазва това да си ляга в 3 часа или в 4 и след това да стане в 8. Нито може да заспи, нито ще се е наспал, нито пък ще има кой знае каква скорост. Той е човек, който предпочита, не е нощна птица, той е дневна птица. И неговата презумпция е да спи на Чумерна, нали, защото ще пристигне примерно ще си легне в 12 часа, ще стане в 6, ще може да тръгне, ще бяга в светлата част на деня и е много по-работоспособен, отколкото казвам, нощните часове и светлините просто ме смазват. Но това ще го смаже. След това просто, защо трябва да му го причиняваме? Това наистина ще го смаже, ако го накараме да ходи до Агликина поляна и спи на кемп. А какъв е вариант? Не, няма вариант, Котел няма. Първо не е много реалистично и освен това наистина просто след това ще го смаже. Няма да може по никакъв начин Тоест, не по никакъв начин, ще ни коства и на него и на нас много повече и огромни усилия да го мотивираме да вдигне скоростта, ако го накараме цялата тая нощ да крачи докъдето и да било. Здравейте на всички! Браво! Браво! Всички ви ти палки, браво! Има някой там на това, нали? Къде бе? На първата служба. Да, аз съм там с снимача. Ще мисля нещо, обаче има супер много такова. Какво? На Чумерна там ще организираме маси. Абе, ясно, ама нещо ще прикърпам, просто да захапна, защото все пак един час след това. Да, ясно ми, че един час. Аз нося панамки, грозди, Всичко. да. Фафли. Няма къде да пристигне. Направи с някакво време, дето да е хубаво и време, за да се... Разбираш, Да имаш мотивация за правим един компромис, за да мога да... Нали,
Разбирай го като инвестиция. Иначе бруталният вариант, но знаеш какво. Щеки ще ползваш? Да. Аз ще пребере с дъжника. Няма пани главата на Една бърза снимка, може ли? Айде. Айде, давай, Винце. Мерси. Страхотен съм. Просто ми писна. Аз казвам, че... Не искам тук да слушам, хъпни от той, хъпни от той, и там боли ли, нам си какво ли те боли, ако искате всички да ги... Не съм опитала да... Ма не ти го сега аз не се карам на Добре, тебе, знам. карам се на всички просто. И на себе си се карам, защото се дразня. Накрая ще го оставя на две вафли да бяга. Това иска да ти кажа, че на другата такова няма нужда да сме. Аз го видях добре, всичко Еми, е точното е. Да. Ема да, Какво ми се лигави сега тук? за един ден трябва, нямаше как сега да ни го видя. Сега може направо на последващата наистина да сме, няма смисъл. Окей, просто наистина много е добре. Много се е вработил, супер. Днеска е третия ден, чувствам се много добре. Първия ден беше по-тежък. Имахме някакви колебания за... Малко беше заболяло коляното, нали, общо мускулите в трисване имаше първата вечер. Беше се преуморил доста. Вчера беше най-трагично, така, в смисъл имаше доста болки на различни места. Някой път му се сменя от една хижа до друга или от един пункт до друг. Веднъж много боли, втори път друго, но горе-долу мисля, че овладяхме нещата. Сутринта правихме малко възстановителни процедури и днеска въобще не е имал почти никакви проблеми. Наистина толкова добре не е бил, не съм го виждала. В смисъл въобще и мускулите са добре, няма схващания, няма крампи. 2 дена тича по 19 часа, което е страшно много. Много добре се е вработил, дано да задържи още 2 дни, да може да подобри рекорда под 5 дена. Ако вървят така нещата, ще има сериозен рекорд, според мен. Момчета, успех! Айде, весело! Скоро! Движат се супер добре в момента. Право се изпомпват. До 15 на 20 минути са при нас. Даже няма и толкова. Давай. Слушай, хайде снимай ги. Хайде. Хайде, вървете се снимайте. Хайде, лати. Айде, Дизел, тръгваме. Хайде. Тръгните, бе, чакайте, нека се снимат те. Трябва да спи, бе. Взел. Същия дух продължаваме, че 6 и 10 си там. Да ми дай това грозди. А искаш банан? Не. Само грозди? Да. Взяш го. Чао на всички. Мерси. Стейте с тебе ли? Да. Чакай само да хапна някакво движение. Избухна човек аз. Да, както си вървяхме по 10-11 минути на километър,
И излязохме на равното, аз викам, дай само нали да излезем на равно. По едно време ми се прищя само да има бариер. Както тръгнахме, човек, гледам 5,20, 5,10, 5,20, 5,10. Някакви километри, дето има примерно... Много добре, аз така... Имаше някакви километри, дето ги затваряме на по 6,20, при положение, че 300 метра са изкачвани, дето трябва да ходим. 620 км с ходени. Не, направо, човек. Аз както мислех да тръгвам от Кръстец. Ако бях тръгнал от Кръстец, до тук ще да съм мъртъв. И той като пи с Кемълбека ни спира. Аз ще Кемълбека? Не, аз след зраничка, само съм пъхнал шета. Аз си мислех, че примерно поведнъж на час спирайте и за малко. Той вика и тук, ще спра. Знаеш какво значи ще спра? Че върви 10 метра наравно. Смисъл, че не бяга, нали? Аз като кажа ще спра си мисля, сега спрях, нали, ще пина вода. И той просто ходи 10 метра и хукни пак. Видя ли каква подготовка човека? Желязо. Желязо. Дължи просто без да спре. Че аз не знам. Дали няма да ожедне, защото почна да му свършва водата. И му пазех едното шише без да пия от него. Защото да ни пи, нали, от чуждо шише. Браво на тебе. И го пазех ти. Аз ще да изкарам, ама трябваше тук 2-3 минути да почине. Хайде, Кирчо, от кога те чакам? Добре си бе. Аз от кога съм такова? Съм тръгнал. Искаш ли вътре на топло? Искам, да. Айде. Защото сега ще ме... Ела. Заповядай. Давай. Днес тръгна дизела от Тъжа, сутринта в 9, от 110 км етапа, през Бузлуджа, Прохорна републиката и сега сме тук на Чумерна и добър етап, добра е скоростта, отново около 19 часа се събират. Много силно бяга. Просто пейсерите утре ще им е много трудно. Тази скорост трудно, сега момчето, което бяга от републиката до Буковец, беше приключил от всякъде. С тази скорост, ако поддържа, няма да имаме проблеми. Да, ще е по-добре, ако можеше да е на Англикина, но там нямаме много условия. Така че тук един бърз сън и продължаваме. Спали много въртяга. Да. Да светнем ли викам аз? Да. Айде, я светни. Малко да те събуждам вече. Много го това да ява. Добре. Знам, че ще се спина. Не знаеш. Предполагам. Айде, още малко ден и нещо, колкото толкова. Айде. Днешният етап по маршрута на Комен не започна от хижа Чумерна, откъдето тръгнахме в 6:30 часа, заедно с Кирил. Тичахме в добро темпо. Маршрута е по хубава пътека, която, за съжаление, има 7-8 много стръмни изкачвания, които изтощават. Но го преминахме без проблеми. На Агликина поляна имаше подкрепителен пункт, където спряхме за 10 минути и с бързо темпо дойдохме тук, където са изворите на Канчия
мене ми смениха и Кирил продължи към град Котел. Разстоянието от около 28 км го взехме от 6.30 до 10.05. Колината всичко наред ли? Да, тук нямаше. Много направи. Аз ще го държа сега. Да, добре. Нагоре ли? Не, добре. О, сега жега, а нямаше такива жеги. Това тук добре ли? Това е вече супер. Поддържам средно темпо от 7.30 са 22 часа и остават 8 часа за почивки общо. Ако си на 8, Май 8 часа почивки са много. ами не са много. Защото те спирания всички си отиват по един. 185 на 8 плюс 8 са 29.8. С почивките? Тоест 30. С 8 часа почивка и 8 км в час, 30 часа. 30 часа. 30 часа, като сложиш 24, точно. Точно. Той го изчислил, бе. Значи се движи по график. Вода. Там точно не боли, бе. Къде? Там дето ти беше хванал, какво горе? Не, долу. Долу, горната част на... Да. Чакай. Той, че е охладено, сега е добре. Много се застоя. Айде, Лицето. Един час съм се застоя. Айде. В сравнение с вчера, моето бягане, докато бягах с него, е по-бързо темпо. Този човек не знам откъде черпи сили, но вчера като бягахме от Тъжа до партизанска песен, бягахме много по-бавно, отколкото днес, а разстоянието е същото. При положение, че последните километри трябва да е изтощен. Той държи едно стабилно темпо през цялото време днеска и направо съм учуден. 58 до Дъскотна имаш. Откъде? От тук. Колко? 58. А до Риш? Виж се половината долу. Трябва да погледна. Искаш да видя точно? Да. Мисля, че бяха 35 поне. Не знам докъде ще бягам, защото те си напътсрещнат с джипа. Другия пейсък ще дойдат, ще го доведат с джипа и ще продължи той, мен ще ме определят. От Върхбишки проход до 15 км по-нататък. За сега всичко е много спокойно в лагера. В смисъл наистина има организация и всичко е много спокойно за сега. Много добре вървят нещата. Дано да имаме късмет, нали, да не мине черна котка пътя, както се казва, но с много ще падне рекорд. Ето ги!
Насам, насам. Браво. Риш. Дайте чувал. Чувал. Почи, бе. Пуска. Хубаво ден. Това е проблем. Бягах и с Това. освен с Да. Къде е това бе чуваенето? Пустете го да спи половин час, после ще даде. Да. Половин час пане. Лампите там Лампите да се гасат. Джипа. Цецо от джипа спрете, Ванка угаси тая лампа. Айде, оставете го и вид вече. Да, остави там достатъчно ли ще е това? Не, А? не. Още един чувал. Това имах предвид. Аз ще отида до едно място, където беше ремонта пътя. Сещаш ли се горе? Многото разклони. И ще бягам оттам с тебе, сега ще тръгне Калин. И там заедно ще бягаме тримата. Разчитам, че ти половин час си тръгнал, нали? По-бързо. По-бързо. 20 минути максимум. Сега и 25, без 15 да си тръгнал. Спахме ли? Това бе, 20 минути спах. Да не забравяйте щеките. Тръгвам аз, Дизел, горе ще чакам. Легло. Да се направи легло. Къде е кушетка? Трябва да става, защото... Но е така. Е така мала удяла. Ама натам ще ми главата нагоре. Яно, брат. Не, така е добре. Там ще е глава. По-долу място, защото е такова. По-скоро отия, за да се завива вече. Да облечеш и едно яке. Дай му го. Ма дай той чувал се завие, дай.
лошо му стана явно. Сега не знам. Да. И питам, нали, колко часа ще да спина да скотна. И тя му казва, нали, 2 часа и той рекал, по-добре да ги спят тук. Не глупости. И съответно легнал да спи. Те го оставили. И... Това е пълна простотия. Да. Майка му стара, за какво ги правят тези неща? Значи вариантът е да се върнем обратно. Айде. Сега с малко ще трябва да ми пак. Да. Даже може още като се върнем и веднага да се наложи. Да. Защото той... Ти какво си мислиш, че той ще заспи нещо много сериозно ли? Той вече той не може да се наспи организма му. Той не може да спадне в покой организма. Лампите може ли да запалим? Да. Айде, ставайте. Радваме. Къде отиде кемълбега на дизела? Там на стол. Не тръгна ли сте от тук, искаш ли? Или до това горе? Горе да дойде. Ма да не се връщам пак? Не. Няма да се стигне. Тръгвам веднага. Няма да правя нищо веднага. Де да бягаш? Ходи малко. Да. Спускането го изходете. Задряма Диди, докато беше с него, сигурно за около 15 минути. Не, че само шумовете печат, просто го болеше много кръка. Отидах уж да проверя. Се оказа, че той просто не спи. Не успях да го приспа за 10-15 минути, ама молеше се през цялото време, че искал 1 час, да, ако можел да заспи. На себе си се молеше, но накрая просто му писна, видя, че няма да стане и реши, че по-добре да тръгне. Просто всичко тотално свърши. И имам предвид, нали, като източници на енергии, просто мозъка му прати сигнали на всички останали системи, че трябва да спрат да работят. Каза, че няма да спира на дъскотна за почивка и реши, че този 1 час, който му се полага за почивка, може да го ползва някъде през деня, ако му се наложи. Така че реши да си запази 1 час почивка. Вместо тук да се мъчи. Което като стратегия в общи линии е добре. Ще минем още няколко пъти през такива моменти. Но след 500 км така изглеждат нещата. Да, събираме бивака и тук да скотна, тя е тук да те. Още 10. Колко тук е 10? Толкова с 10. 10, да. То 3-4 от тях са асфалт, май. Да. Много наистина се чудих дали бягайки може да спи човек. Той е тая кал. Ванка къде беше почнала? Не. Това е пясъкът, правих да по 4-5 крачки. И какво е Не, те затварям очите, запомням къде трябва да стъпя и те ходят. Бях като зомби. Нали говорихме, че на синьорит мога да поспиш? Къде беше ти? На 10 км 15 от дъскотно. Да. Да. Супер, да? Звучи логично да е там. Не изгрев. По изгрев. Айде на дъскотно. Айде, Туряга! Той ходеше на зигзаг като стана. Да, е нормално. Ама не, и аз много се оплаших и викам, ще ходя да чъм с тях.
И в гората отначало ние даже леко го подпряхме отстрани, защото аз към на Калин, какво правим, брат, че какво става? Обаче дали от мускулите сигурно е било. Да, ама не беше сякаш така, супер неадекватен. И като ходи малко, се раздвижи това кръвта или какво стана. Не знам какво стана, обаче стабилизира нещата наистина. Аз по принцип така очаквам. В един момент Витко спре да го боли всичко и просто ще тича. Но в този момент между това, където всичко го боли и това, където нищо не го боли, просто трябва да го прескочи. За кратко ще потича и ще стигне до морето и ще приключи цялата линия. Това е. Червено била краката. Но то много джига за него, бе. Ние като горе, тук е студено. Горе 10 градуса е по-топло. Да, бе, но тук си е хладно. Там на това... Отиваме сега. Скажеш следващото. Добро поле. Не, бе, сини рит. Абе, отиваме на добро поле. Или после. На кое съм, бе? Сини рит, бе. Май така беше. Стига, бе, аз нали ходих в селото, добро поле беше. Къде ти взеш маркировката? Минаваме про кое? С Галево и какво ли? С Гулево или какво беше и Кога отиваме. да не се окаже, че са 30 км до този син рит, ще го прибие, ей. Да, сега подсичаме отляво. Имаме съвсем малко изкачване. Ама беше 15 км, сега станаха 20, да не станат 25. Абе, нали ти казвам, че тук ще спестите, бе? То се спестява по 1 км. 20 км са, човек. 20 км са. Я да служи това да. Виж колко показва горе. 20. И виж ще подсечете тук това, дето е, той разправя, ще спестите 4-5 км само от там. Той докъде ще бяга с мен. Дома се мине. Дайте. Да, е помуха. Къде ще е това, бе? Седни малко. Ще спиш на добра поляна. Така ли? Другия началник е решил, че правиш друго. Кой? Аз съм спял. Аз иззех функциите му. Не, дайте да подребна сега. Ама там вече е разпъната. Но човек после ще спъна джегата. Това е баба, момче. Абе, ще отидеш там нагласено, ще легнеш на хладно, на хубаво. Който? А? Който? Полянка, готина, с чешмичка, с всичко. Малко я прав, не съм хиляда, но добра поляна е горко. Вече ако искаш, аз съм свежарка, няма да изкарам малко. Колко? Точно. Ти ми каза 20 от там, а ние сме на почти на... Ние сме на 14. Тя не се види. Това да го махам ли? То е яко става вече. Служи го и смърче навътре просто. Айче, колко е? Чака. Кажи поне да знам. 12. Те ми кажи сега. Това означава 15, нали? Примерно. Его сега. Колко си избягал? Его сега. Колко си избягал? До откъде? От дъскотна. От дъскотна са 14. Си избягал? Да. Не повече от 10 имаш. Колко са? Колко Не показва? знам, не знаем вече. Иван го знае? По права линия ти дава 10. Мисли си за спането, което те чака. Дай степки. Да.
Искаш ли първо да си измиеш лицето? А? Да. За колко си имаме време? След един час. Как един час, бе? Ами колко? Вие се подигравате. Добре, де. Питаш ме колко. Да кажи колко време ти трябва. Пък ние ще ти кажем дали сме съгласни. Поне час 15 и 20. Поне. Добре, за час и 20 Аз няма. го мислех за 11. Да тръгна. Добре. Колко е сега? 9:20. Добре. Виж сега, те остават 50 км. 11 часа, окей. Ти ме излъга жестоко. Повече си ми благодарен. Да, знам. Знам. По едно време се повярвах, че мога да го избягам без да се въобще. Що сега чака толкова? Ти без това си не бал майките си. Така че... Оставам та. Ще заспиш ли? Или да те изчакам малко? Малко може да ме изчакаш. Добре, ще се. Абе, вие намазахте ли го? Искаш ли? Не. Айде. Айде на плажа чак.